Добре дошли в подкаста на HeyGen. Днес ще говорим за това защо служителите трябва да се научат да използват AI, ако искат да останат конкурентоспособни. Нека се потопим в темата. Нямам търпение да обсъдим това. Какъв е главният момент в съдържанието, което разглеждаме днес? Знаеш ли, технологиите се развиват с изключителна скорост и изкуственият интелект вече не е инструмент на бъдещето. Той е тук и променя начина, по който работим. Да, абсолютно. Компаниите все повече очакват от екипите си да разбират как да използват AI за повишаване на продуктивността. Точно така. Един от най-добрите начини да започнем е с овладяването на ChatGPT и изкуството на писането на ефективни промптове. Правилно. Но мислиш ли, че всеки може да се научи на това? Абсолютно. Ако знаете как да задавате правилните промптове, можете да получите не просто някакъв текст, а точната информация, от която се нуждаете. Да, но някои хора все още се страхуват от технологията. Разбирам, но представи си, че ежедневно пишеш имейли, доклади или правиш анализи. Да. Вместо да губиш време в ръчно форматиране и търсене на информация, ChatGPT може да генерира чернови и да обобщава дълги текстове. Това звучи полезно. Точно така. Ако можем да използваме AI, за да оптимизираме работния си процес, ще бъдем с една стъпка пред конкуренцията. Но защо компаниите вече търсят хора с тези умения? Причината е проста. Тези, които умеят да работят с AI, са по-ценни служители, по-продуктивни и с по-добри резултати. Да, но как могат хората да започнат? Най-лесният начин е да експериментират. Опитайте да използвате ChatGPT за ежедневните си задачи. Да. Поискайте му да ви помогне с планиране, анализи или дори за създаване на презентации. Това звучи страхотно. Важно е да се научите да задавате точни и ясни инструкции, защото качеството на отговора зависи изцяло от качеството на вашия промпт. Колкото по-конкретни сме, толкова по-добри ще са резултатите. Точно така. Освен това, инвестирайте време в обучение. Има множество ресурси, които могат да ви помогнат да станете по-добри в използването на AI, включително специализирани курсове и практически уъркшопи. Чувал ли си за UMpower? Да, именно. Ако искате да научите повече за това как да използвате AI ефективно и да станете по-конкурентоспособни на пазара на труда, посетете сайта на UMpower. Там има специализирани обучения, нали? Точно така. Те ще ви помогнат да овладеете AI и да извлечете максимума от възможностите му. Но какво ще кажеш за тези, които се страхуват, че AI може да замени работните им места? Това е интересен въпрос. Според мен AI е инструмент, а не заместител. Но някои все още се притесняват. Разбира се, но тези, които се адаптират и научат да работят с AI, ще имат предимство. Бъдещето принадлежи на тези, които се приспособяват. Но ако AI продължи да се развива, няма ли да замени някои професии? Възможно е някои роли да се трансформират, но това не означава, че хората ще станат излишни. Разбирам. AI може да поеме рутинните задачи, освобождавайки време за по-креативни и стратегически дейности. Това има смисъл. Така че вместо да се страхуваме, трябва да приемем промяната и да използваме AI като инструмент за подобрение. Абсолютно. Изборът е наш. Точно така. Мисля, че това беше изключително полезен разговор. Да, надявам се слушателите ни също да са намерили информацията за полезна. Ако темата ви е била интересна, не забравяйте да се абонирате за нашия подкаст и да следите за още практически съвети. До скоро!